какво става. Мале какво е ставало тук. Да не е имало бомба. Вижте колко буклуци. Да, тук е странно. Я да влизаме. Има и горе, но точно не знам как се влиза. Квадратно кенче. Да, представям се штурчо. Сега отиваме към другото дестинация. И ето стигнахме на мястото. Първо ще видим ето това тук. Чакайте малко. Сега да влизаме, да видим какво има. Както виждате, чакайте, вижте колко е явно там и там. Първо ще видим тук какво има. Има стъкла, има и други работи. А какво има тук? Трябва ни фенерче, екип. Екип, трябва ни фенерче. Дайте. Ако не се вижда, ще бъде да, айде, да влизаме вътре. Което ще бъде интересно за гледане. Сега отиваме там да видим. Това е готино. Тата, може ли да ме качиш горе? Няма. Можете да видите, но за някой няма да се интерес. Значи сега долу има и там. Също трябва да сляза по някакъв начин. Имам си асансьор. Готово. Сега отиваме там. Отиваме сега на там. Има стълби, което доста ми харесва. 10 от 10. Вижте. Няма, защото ще пропаднем. Сега отиваме на следващата дестинация, която пеша ще ходим. Не сме толкова мързеливи с мотавето, да ходим навсякъде. Ето тук има още една сграда, там отиваме. След това отиваме там долу, след това и там. Нищо. А тук. Добре, штурчо, това не е къща. Сега надолу ли? Да, сега ще следваме едно от тези първите неща, на които сега ще ходим. В историята на моят канал може и сега да свърши историята на канала. Пожелайте ми успех, да се пробия. Първо отиваме там, за да се престрашим. Ако намерим живот, няма да е добре. Я дайте да видим. Не се вижда. Фенерче. Ето да ви покажа сградата, в която ще бъде. Както виждате, тя е огромна. Няма ли да изгубим УТВ-то? Няма. Вижте, стоиш да го пазиш. Шегувам се! Място. Мале, много ме страх хора. Да знаете. Мале, имам чувството, че ще се спа на всеки момент и ще падна по лице или език на тия клони, които имат бодли. Ако вземем, ще го запазим. Не, няма. Мале, какво е? Това изобщо не е място за GoPro, това е място за цел новинарски екип. О, тук задната част е още по-гадна. Така ли, тате?
Чувствам се като войник. Баща ти. Леко само да не падне. Да. Това е изоставеното спално отделение. Сега това е и един туалет. Да, туалетна. Посвети тук. Това е истинската туалетна. Има две туалетни. Ето тук сега отиваме. Или тук. Добре, или тук, че свети. Мале, ние бяхме тук точно. Точно тук е там. Прозореца. Капе вода от тук. Тук да бъде. Нищо. Аз ще бързам малко, за да ще превърнем. Добре, повече няма да отиваме навътре. Ще видим другите сгради. Това няма как да го направим. Наистина, хора. Няма как. Ако ще бъде в някое следващо видео, няма да бъде в това. Така че само да ви покажа туалетна номер 2 и чао на видеото. Чао, хора! Чао, което ще кажа, само да ви покажа ето тази перфектна, красива гледка. Изследвахме още неща, видяхме кости на умряло куче и така нататък, така нататък, така нататък. Добринова сме.